Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Радвам се отново да бъдем заедно в моята кухня и да сготвим нещо вкусно. Днес ще правим едни рула на скара от това свинско контрафиле и бекон. Варено пушен бекон и подправки. Едро счукан червен пипер, черен пипер и сол. Нищо повече. Това не е някаква сложна рецепта, това е повече идея за това как да си направите вкусно месо на барбекю. Тук по-голяма роля ще изиграе техниката на рязане, на завиване. Ще ви покажа как точно ще стане това. Тъй като трябва по-прецизно да нарежем месото, ще го сложим да замръзне някъде за около час-два и филето и бекона. След което ще продължим. След час и половина в хладилника, в фризера месото се постегна и сега вече може да започнем да го режем. Тъй като е доста голямо, ще го разрежем първо на половина. Така, след което ще нарежем от него по дължина филета. Така. Отстраняваме това първото. Така, сега второто. Дебелина трябва да бъде около 5 мм средно. Да се получи нещо такова. И последното парче ще го прережем по този начин. Така. По този начин нарязваме свинското контрафиле. Сега по същия начин трябва да нарежем бекона. Възможно най-тъничко, затова го замързихме. Това първото парче не излезе, но това няма абсолютно никакво значение, просто е мекичък. Може да го опитаме на вкус. Много добър. За удобство месечната част от бекона отделих и сега по-лесно ще може да го нарежем това, което ни трябва, на по-тънки ленти. Дори да не са цели ленти, няма никакъв проблем, може да се сложат парчета. Важно е филето да е на цели парчета. Пристъпваме към следващия етап, правенето на рулата. Тъй като не можах абсолютно равно да направя парчето, където има по-дебели места, просто трябва да ги разчукате с чука за пържоли, за да станат еднакво дебели. Иначе формата не е от особено значение. Разчукахме парчетата, за да омекнат, по-лесно да се навиват, и започваме следващия етап. На него взимаме едно парче от филето и върху филето слагаме от червения пипер. Сол няма да слагаме, защото бекона е доста солен и има достатъчно сол, затова няма да слагам сол. След което от парчетата, които нарязах бекон, слагам бекон. Така. След което на бекона отгоре слагам черен пипер. Колкото желаете, толкова слагайте. Така да се вижда по-добре, ще го направя така. Смятам, че виждате добре. Така, след което навиваме
на стегнато руло, филето заедно с бекона. Това, което излишните парчета, може да ги махнете, когато пожелаете. При печенето се предполагам, че ще паднат, така трябва да се получи едно такова руло. Започваме с следващото. Може да отрежем бекона, излишния да го наречем, който ще ни послужи за нещо друго. Така, след което навиваме на стегнато руло. Така да се получи нещо такова. И така правите всичките парчета, които имате. Искам да ви кажа, че ако нямате бекон, може да го направите с сланина или с някаква друга мазнина, която имате бяла. Готовите вече рулца трябва да бъдат завити в фолио или в някаква домакинска хартия, нещо друго, но достатъчно стегнати да бъдат. И така трябва да се сложат така трябва да се държат, за да стегнат в хладилника. В фризера вече стегнаха парченцата, които направих, и сега ще ви покажа какво правим по-нататък. Режем ги горе-долу на не повече от 2 см. Крайчета ще оставим на страна. Така. След това махаме фолиото. Вече не ни е необходимо. Така. И взимаме тези шишове, които съм приготвил. Хубаво е да са тънки. Там, където се захваща, в този край, набиваме шиша. Така. И това представлява шишчето. Следващото, така като се стараете по средата, така. И това искам да ви кажа, че това са си просто едни медальони. Така и продължавате, докато ви свършат парченците. Така, вижте какво хубаво шишче стана. И ги печете от едната, от другата страна. Така, аз ще направя само едно шишче, за да ви покажа как става, защото там, където ще печа барбекю, където ще запалиме, е далече от тук и ако ги направя, могат да се разпаднат. Ще ги направя на място. Това е за сега. Ще се видим при скарата. Да станат едни културни роленца. Медальони. Медальончета. Да ги наречем.
Ето, скъпи приятели, нашите свински медальони са вече почти готови, изпечени. След малко ще ги пробваме. Заповядайте на дегустацията. Вече вадиме нашите медальончета. Даже дръжките падат, но това не ни плаши. Погледнете колко са сочни, как са умекнали. Сега ще ги опитаме на вкус. Имаме една група тестери, които също ще ги опитат. Заповядайте, взимайте, опитвайте и си кажете мнението. Има по-препечени. Душата си давам аз за това. Но, котньо. Елей. Много вкусно, така мажно, хубаво. О, пичка. Това е, скъпи приятели. Идвай. Определено много вкусно. Направете си такива шичета, ще останете доволни. Ако ви е харесало видеото, оставете по един лайк и се абонирайте.